Лемурия е потънал континент в Тихия океан, дом на предишна цивилизация, която е била добре развита технически и духовно. Случва се обаче някакъв геологически катаклизъм преди много милиони години и тя потъва. Доразвихри малко въображение, ние се представяме огромни лъскави дворци, странни интересни превозни средства, управлявани от хуманоидни същества. Предполага се, че нейните останки се намират на дъното на най-големия океан на Земята и хилядите острови в момента са били високите върхове на потъналия континент. Не може да се проследи първоизточникът на тази информация и откъде всъщност тръгва легендата за Лемурия, защото тя не се споменава в нито една древна култура или митология. За потъналия континент се е говорил най-активно през 19 век, когато се наблюдава странно сходство на животински и растителни видове по континентите. Затова учените тогава предполагат, че е имало сухоземна връзка между тях, която е изчезнала. За първи път по-сериозно започва да се дискутира тезата за Лемурия благодарение на любителят археолог с името Гюст Плажон. Плажон прави опит да преведе свещен текст на майите, известен като Троански кодекс, и издава две книги, в една от които за първи път срещаме името Лемурия, кралица Лемурия и египетския сфинкс. Там той се опитва да направи връзка между майите и египтяните, разказва, че Атлантида и Лемурия са съществували по едно и също време и че кралица Лемурия стига до Египет, където приела името Изида, за да основе египетската цивилизация. Надявам се това видео ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми задължително с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео.